Младоженци, днешния ден е един от най-големите празници във вашия живот. По стар обичай и традиция, майката ще ви посрещне и захрани с хляб и сол. Както хлябът и солта са неразделна част от българската трапеза, така пожеланията са от тук нататък вие да бъдете така неразделни в целия си съвместен семейен живот. Аплодисменти за нашите клубове също. Първата хапка се потапя в сол, за да знае, че младоженците има и трудности в живота, не всичко е малко и да вълнете масло.